Какво става, хора? Аз съм Tiger PlayBG и това е епизод номер 3 на моето ново Майнкрафт оцеляване. Нека да влезем в сървъра. Ето го и него. Спална ни едно това блокче и до нас да колко гора и други неща. Добре, нека да се оправя леко на строчките, така. Начвам да сеча малко дърво. Аз мога да живея на спална. Близо до него, де. Тук друг баям с мърч дърво. Ти им потрябва. Добре. Нека да почнем дърво, да се направим предмети и спочеля да отчая малко смърч дърво. Така. Оп. И също така извините, че не снимах толкова много време, просто покрай училище нямах време, така извинете. Беше събира 10 и смахам от тук. Така. Малко съм болен. Извините за което. Меч. Брадва. Лопата. Сериозно ли още едно камък не ми достига за мутика? Така. Добре, нека да следа инвентара. Тук. Да, така. Готово. Може и тук да живея, бе. Защо не? Тук има хубави скални образования. Скални планински. Директно. Чикви! О, късмет. Късмет. Чакай да запия от така. О, малък Гошко. Коста. Красиво. Де. Що мреш? Откай. Откай, мре. Само ще му се пречка. Края ще да пада. Добре. Ого, тук въглища. Страхотно. Страхотно. Сега въглища, пък ми качих никакъв левел. От това да го малко по-високо. Така. Така. Събрах малко смърч. И нека да видя къде ще живея. Искам да си направя някаква къщичка. Но тепърва ще измисля дизайн. Къде да живея тук? Или пак ето там?
Чакай да се кача и да гледам терена. Малко да се увелича това полезрението. Тъй. Уха. Живее тук. Направо. Върху крата. Тук нека малко да поизълня, като живея. Бе, малко ще кътна клипа, сега тук изравня, пак ще пусна. И пак съм тук. И вече изравних това място. И събрах около стак 44. Не пълен стак, но пак. Сега ще изкопая малко камък. Защото ми трябва за основите на къщата. Охо! Желязна руда. Добре. Колко събрах? 4. Става за една куфа вода да направя. Бе, мисля, че 27 ще ми стигнат. Те първа ще разбера. Къщата няма да бъде много звука, ще бъде семпо. Още малко. Перфектно. Добре. Тук. Надявам се това на место да ми стигне пък. Ще видя. Няма да прави няколко голяма къса. И опилено камъка не ми стигна. Оф, става нощ. Кофти ега става нощ. Много копеше на мен, аз ще се копая тук. Въпреки че ще ми нападнат зомбите и други неща. Аз ще светя. Още въглища. Ще изкопая по-късно. Чата. Аз не съм ги пуснал зомбитата. Бе, сега вече съм ги пуснал и... Да е по... Сериозно ли там? Сериозно няма да ми стигне с 3. Тая игра си габри с мен. То. А тук да положа основите. Да, така става. Ще бъде дълго, тук ще има един двоен прозорец, може би.
Не. Няма да има двоен прозорец. Добре, колко аз за един ден пак ще се върна. И това опасвам тук. Имам напредък в моята къща. Не е голям, но пак е нещо. Мисля да бъде от прус, дърво и стомбрик. Сега така малко желязо пека. Направена печка. Сложа съпечалко камък. И за стомбрик. Тук да направя основите. Добре. Чакайте. Тук е направено прозорче. И да, хора, това ми мисля да е за клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте лайк, се абонирайте за мен и очаквайте епизода ме чуте на моето Minecraft оцеляване. До скоро!